Каза и вратата тресна, привида на путка тесна. Дают съди експертиза, в суха путка хоре влиза. И се съгласиха всички писнани от сухи пички. Нямам думи да опиша тялото и просто виша. Нямам думи да опиша како близо я мириша. Постепенно влиза плавно вената издута е. Той е твърде водоравно, тя е цепната на две. Продължава да навлиза след приятна мазнина. С 20 минутна виза с две турбички семена. Нямам думи да опиша как усилено ми диша. Нямам думи да опиша как въртя меса на шиша. La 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 la.